Има много добър закон в България, даже два. Закон за домашното насилие и закон за закрила на детето. Само, че когато работиш с деца, не можеш да работиш като бюрократ, не можеш да си чиновник с работно време от 9 до 5 и с 1 час обедна почивка. Трябва да работиш с сърце. Трябва много бързо да стават нещата. Трябва да имаш самочувствието да го правиш това нещо. Тези случаи тогава ще говорим трупове на деца. 17-годишната Кинче от Берковица, дете, за което аз съм правила и филм. Тя е едно нетипично красиво дете за домовете за сираци. Една с руса коса, с сини очи. Кинче, едно дете, когато аз я записвах, тя спеше с старци от дома в Берковица и го правеше срещу 2 или 5 лева и една кутия цигари. Дали са знаели в този дом? Естествено, че са знаели. Няма как да не знаеш. Това става под носа ти. Просто директорите на дома, за съжаление, повечето, разбира се, работят това да пазят децата от журналисти, а не от педофили, да кажем. Те не допускат журналисти. Много трудно пробиваш тези домове да влезеш, защото смятат, че ние, когато покажем цялата истина, правим нещо много лошо. А ние се опитваме да помогнем. Гнева не трябва да е насочен към нас. Да, защото иначе истината я гледаме по BBC. Точно така. И тази Кинче от преди 2 години, значи от 2008 година, директорката на дома пише писма до Агенция за закрила на детето, до полицията, до социално подпомагане, до неправителствени организации, до институции, които са отговорни за нейната съдба, защото Кинче развива едно психическо заболяване и бяга много често от дома. Пише директорката, че детето трябва да отиде в специализиран дом за лечение, че не може да остане на този свободен режим, защото бяга и прави ето такива неща, за които ви разказвам. 2 години нито една институция не е направила нищо. 2 години. Разбирате ли колко огромен период от време е това? Не е направила нищо, за да защити това дете. Кинче бяга за пореден път от дома, тя живее с някакъв мъж на 20 и няколко години, той я прибива системно от бой в едно село до Лом. Идва много пъти линейка, бърза помощ, вижда, че детето е пребито, че е дете пребито, че е непълнолетно, ама няма проблем, няма нищо. Всички институции знаят, че има такъв проблем. Полицията, представете си, ако вашето или моето дете изчезне, няма ли да го търсиш? Тя е обявена за общодържавно издирване и 5 месеца не може да бъде намерена. Какво се случва с нея в крайна сметка? Кинче в момента е мъртва. Миналата седмица беше погребението на това дете. Тя почива от този последен тежък побой. Последния побой. Тя е пребита до смърт. Тя беше в кома в София. И ето това се случва с децата. Когато не и тези случаи ескалират, защото от години не